И здравейте всички, аз съм Sugarpret и днес правим втори епизод на Майнкрафт. Така, какво направихме в първи епизод? Направихме тази хубава къщичка, 2 крафтинг тейбъла, не знам защо направих точно 2, печка и легло. И това зомби вече много ме дразни. И аз тук трябваше един чест да си направя... Вземи. Добре, поне спасихме, понеже се опитах да заснема този клип, обаче престанаха, умрях. А това зомби тук вече много ме дразни, защото не мога да го преборя, нямам оръжие. Ще направя меч. Не. Не. Такова. Не. Ето така, черен меч. Добре. Може би има още зомбита. Не знам. Може да има, може да няма. Трябва да се направя една хубава каменна кирка. Чудо си сме. Да. Трябва да си разширя къщата. Мина да си направя. Ето този хубав кон. Не знам откъде излезна. Конче. Трябва да се намерим някъде кол. Трябва да търсиме малко по-така наготово. Кол. Къде си кол? Не знам къде той е кол. Търся го навсякъде. Да. Кол. Не знам къде е кол. За да може да си направим торчове. За да може евентуално, ако направим някаква мина, смисъл да я осветиме. Айде. Така на кирчица хубаво ще се направя. И ще хубаво се направя да вземем малко дърво. И съответно... Не. Предполагам, че много. Да. Аз представям, ако намеря кол, това радост е... Имам малко камък и ще направя нещо. Сега не ще всякъде камък. Нещо камън. Мет. Имаме стик. Кирка. И да, вече имаме каменна кирка и каменен меч. Мисля да копая и през нощта. И ще вземем меч със себе си, за да може ако някое зомби неочаквано се появи, да мога да се защитя по някакъв начин. И да, може да видите, че вече много по-лесно се копае. И аз мисля да започна по-дълбоко да копая. Но ми трябва кол. Трябва ми кол. Абе, дали може да се направят торчове по различен начин, не е пръчка и кол? Ако знаете някои съвети за Майнкрафт оцеляване, моля напишете ги долу в коментарите. Някое такова съветче. Трябва да намерим нещо да се пустиня. За да може да спечем пясък и да си направим прозорци. Стига бе. Тук просто ми се струва, че си губя времето. Да потърсим кол някъде. Ендермен. Ендермен.
стига бе! Толкова е гаден той ендърмен. И гледай го. Не, гиби. Затвори тази врата. Моля, как ме изплаши той ендърмен. Ужас. Това е отвратително. А той не трябва ли да умре сега? Айде бе. Той е много ядосан. Той е много ядосан. Аз тук ще се крия. Що поса точно ендърмен ще ми се изправи под мен е толкова заплашителен. Но поне си имам по-жалки. Си папам. Не бе. Няма да папам. Нали го няма? Няма го. Сега взема старите неща, които остата как се оглежда начин да мене. Няма да мъртам. Той няма да ме забележи, ако не се мъртам. Шегувам се. Няма да го атакуваме, де. Той ме гледа. Плашен съм. Къде си? Добре, защо не умира? Не трябва ли той като другите чудовища да умре? Нещо. Кол случайно. Не, нещо, чакай. Чакай са, ето. Хора, няма да намерим кол. То се е видяло. И да се представям някъде да излезне кол. Аз съм толкова радостен, просто кол ми трябва да си направя хубава мина торчове, да си направя. Добре. Тук някакъв съм сигурен, че има кол. Се опорито ще копаеш положи усилия, да може да Майнкрафт да ме възнагради с малко кол. Аз представям не. Ма не вече започна да сънувам този кол. Кол, къде си кол? Оле, колко камък направих. Може да направя, че каменна къщичка. Защо ще е доста добра идея каменна къщичка. Или пък полукамък, полудърво, като на тези вилижерите. Бе, сега се огледаме някъде за... Не е кол. За съжаление не е кол. Не знам. Е да се прибираме. Колко всъщност? 34 камък. Това е добре. Ето така. Тук ще вземем камък. И сега ще направим полукаменна. Не съвсем. С кирката. Не, чай, какво? Бразваме. Много съм зле. Я така камък. Не знам, що си моята каменна хубава къщичка. Стъмва се, което значи, че трябва да се прибираме. Но първо храбро да убием тази овца. Къде си ма? Лана? Ела тука. Чакай да се закоти.
убихме. Добре. Не знам вече какво толкова да правя с тези овци, като главната ми цел именно да се направя легло от тях. На постигната. Вече е факт леглото. Сега ще легна и ще си там сънувам кол. Още не, стъмва се. Не бе неща. И хора ми затворя за този клип. И чао.